Един от основните изводи, който е направен в кооперативната теория, е, че кооперацията като масова организация за подпомагане особено добре вирее в сравнително малки общности от хора, които са свързани по някакъв общ признак. Защото в рамките на една общност, по някакъв общ признак, много полезно може да се създаде еднопосочност на стопански интерес. Там се реализират кооперативните принципи в техния най-чист вид. При големите кооперации настъпва една собствена динамика на организационната форма, в резултат на което тя загубва своята истинска демократичност и пристъпва към принципите на представителната демокрация, за да може да бъде управляема. Защо казвам това? Това го казвам, защото етичните банки в Европа водят своето начало от последователите на Рудолф Штайнер. Това е антропософ, който съчетава елементи на класическата немска философия. Има определени потребности в обществото, които не могат да бъдат задоволени от традиционната банкова система. Че се търси някакъв изход от това положение, да могат да се генерират източници на кредитен ресурс за покриването на проекти, които не са интересни за банки. Оттам започна едно течение. Например, един от големите представители на това течение беше и Йошка Фишер. Те идват, това е поколението на 1968 година, които смятаха, че капитализма може да се формира един своеобразен капитал от личните средства на хората, който да се насочи в алтернативна икономика. Алтернативна икономика, тогава се появи и тенденцията постепенно за екологична ориентация. И това беше втория много сериозен тласък на тъй наречения ляв радикализъм с идеята за изграждане на справедливо стопанство от гледна точка на личните достоинства на човека. Има един много такъв силен комунистичен модел, който доведе до създаването на тъй наречената екологична банка през 1982 година аз съм така, мисля, че някои моменти съм ги описал. Тази банка, за съжаление, тази банка беше после приета от банката, беше поета, купена от банката на антропософите, защото тя формира един много лош, силно неликвиден кредитен портфейл с много висока степен на лоши кредити. Но това беше вторият тласък в етичното финансиране. И третият тласък в етичното финансиране започна с развитието на новата икономика. С навлизането на интернет, с дигитализацията на стопанството, защото чрез новата икономика, се насочи акцента към подключване на нови възобновяеми източници на енергия. Вниманието се насочи към предоставянето на средства за иновативни фирми в сферата на дигиталната икономика. И това беше третият тласък за развитието на етична банка, която да бъде коренно различна от традиционната банка, предоставяща кредит. Четвъртият тласък за развитието на етичните банки и може да се каже най-солидният тласък, най-осезателният тласък, това беше след кризата 2008 година. Защото
2008 година хората видяха за какво се използват техните пари. Вложителя загуби два пъти. Един път загуби под формата на инвестиции в финансови инструменти, които загубиха своята пазарна стойност, главно под формата на облигации, на сложни видове облигации. Втория път с загуба на акционерен капитал от участието в фалирали банки. И трети път вложителите загубиха като данъкоплатци, защото разходите по ликвидирането на тези банки се отразиха на техните бюджети. И започна една тенденция и казват хората, не този модел на банкиране ние не можем да възприемем. До кога? И тук вече опираме до въпроса, добре, с какво се различават тези етични банки от традиционните банки, защото тук възниква същия въпрос. Каква е разликата между една кооперативна банка и една акционерна банка? След като и двете банки би трябвало, дали това е кредитна кооперация, дали това е акционерно дружество, което работи като кооперация или не, но фактически тук се задава въпроса добре какви са отличията. Тя трябва да работи като банка, защото ако не работи като банка, пазарният механизъм ще изпласка извън пазара. Първото нещо е, че при етичните банки има съзнателно обвързване на члена, на съсобственика на тази банка с нейния капитал. Това обвързване не става само с делово или акционерно участие. Това обвързване става и по пътя на възможността за оказване на пряко влияние върху алокацията на този капитал. Така, второто нещо. Една етична банка отделя внимание на тъй наречения падеж на кредит.